От векове египетските пирамиди удивяват изследователите. Все още те са обвити в много неразгадани мистерии, въпреки факта, че са едни от най-известните изучавани архитектурни паметници в света. Въпросите, свързани с пирамидите, са за сега повече от разгаданите отговори и теории относно изграждането на тези мистериозни постройки. Все повече противоречиви мнения за сградите се появяват с напредването на технологиите и появата на съвременни методи за симулации, томографски изследвания и скенери, на база на които се съставят всички нови данни за това как са работили древните архитекти. В това видео, анализирайки наличната информация досега, ще се опитаме да дадем изчерпателен отговор на въпроса как са били построени египетските пирамиди. Хеопсова пирамида или голямата пирамида в Гиза е издигната по време на четвъртата династия. Хофу, по-познат с гръцкото си име Хеопс, управлява древен Египет през 2606-2583 година преди новата ера. Смята се, че пирамидата е построена по проект на архитекта Хемон. Артефактът е последният запазен архитектурен паметник от 7-те чудеса на света и най-известната пирамида в света в наши дни. Въпреки че възрастта й вече надминава 4500 години и е най-голямата от всички древни египетски пирамиди, все още се водят спорове за това как е построена. Внушителната пирамида е изградена от повече от 2 милиона огромни каменни блока, от които най-големите тежат от порядъка на няколко десетки тона, а общото тегло на конструкцията с височина почти 140 метра е около 6,5 милиона тона. За да не потъне под пясъците от собствената си тежест, основите на пирамидата са от солидна скала. Предполага се, че гранитни блокове са били донасени от кариера, която е била на разстояние от хиляди километри. Учените нямат правдоподобна версия, която да отговаря на въпроса как са транспортирани камъните и как въобще е построена Хеопсовата пирамида. Въпреки развитието на човечеството, напредналите технологии, с които разполагаме, и всички придобити знания през тези над 4500 години след създаването на артефакта, конкретна теория за технологията на изграждане на пирамидата все още не са намерени. Най-често срещаното твърдение, че като цяло пирамидите не са построени от египтяните, а от други, по-древни или дори извънземни цивилизации. Историци обаче, работещи с древни документи, напомнят, че египтяните са имали навика да записват всичко и ако строителството е извършено от извънземна цивилизация, тогава определено биха документирали това и бихме го открили в някои от древноегипетските източници. Друг популярен мит разказва, че в пирамидите е закодирана някаква тайна, свързана с астрономически наблюдения. Учените Жан Филип и Марк Ленор, които са посветили целия си живот на изучаването на пирамиди, твърдят обаче, че повечето математически и астрономически теории са възоснова на непълни или неправилни данни, дори само защото все още не е доказано, че египтяните в древността са притежавали същия математически арсенал, който използват тези, които изследват пирамидите в днешно време, прави неразгадаема закодираната информация. За разлика от тази така сложна теория, има друга много по-проста, според която пирамидата е била предназначена просто за съхранение на зърнени култури. Но съвременните археолози, като например Али Стивенсън от Египетския музей по археология в Университетския колеж на Лондон, не приема на сериозно такива изявления. Въпреки че не е намерен нито един погребан фараон, египтолозите предполагат, че Хеопсовата пирамида в Гиза е преди всичко проектирана за гробница. Според египтяните, починалите ще могат да водят отвъден живот само при две условия – мъртвецът да бъде снабден с всичко необходимо за съществуването от този свят и тялото да бъде спасено, т.е. добре съхранено. Въз основа на тези изисквания, тялото на мъртвеца се мумифицира и се строи гробница на подобяваща крепост. Всяка пирамида трябва да служи за вечна защита на тялото, което крие в себе си. И ако до някъде разбираме защо, то отговорите на въпроси като какво и как са построени пирамидите все още остават отворени. В близкото минало, медиите не заляха с вълна от псевдонаучни измислици по темата. И по-конкретно твърденията, че древноегипетският строителен метод, свързан с каменно-градивните блокове, които изграждат пирамидите, всъщност са бетонни конструкции. За да опровергае тези фалшиви твърдения, геологът Джеймс Харлоу от Американският университет отбелязва на карта 128 древни каменоломни на територията на днешен Египет и Северен Судан. Така разбира в детайл, в кои епохи, какви предпочитания е имало към един или друг строителен материал в различни части от древноегипетската държава. Сега знаем какви са били основните строителни материали на древните египтяни – сравнително меки и лесни за обработка седименти, като варовикови и пясъчникови скали. Първоначално,
Главно предпочитаният материал от египтяните е бил варовиковият камък, защото той е бил много разпространен и по-често срещан. Например, пирамидата на Хефрон в Гиза е построена от варовикови блокове, които са се добивали в близост до строежа. Пясъчните седименти са били използвани по-рядко, поради трудности с транспортирането им. Те стават популярен строителен материал на по-късен етап. Използват се за специални цели, като по-практични за изграждане на укрепления и церемонии за отдаване на почести към фараони или свещеници. Египтяните са добивали и обработвали много твърд гранит, диорити, пясъчни скали и базалт. От 128 известни кариери, 36 са пясъчници, 89 варовити и 3 за гипс. Така намерихме отговорът на въпроса – от какво са направени пирамидите? Египтяните са измислили свой собствен тип хоросан на гипсова основа, за да няма дупки между големите блокове, образуващи величествените здания, а също и за да отливат декориращи орнаменти. При нагряване до 100-200 градуса по Целзий този минерал изпарява част от водата си, превръща се в полихидратен гипс и добива свойството да се свързва. При смесване с вода кристализира отново под формата на гипс и бързо се втвърдява. Обикновено кристалът се е добивал в открити кариери, но когато материалът е бил много необходим, древните египтяни се издълбавали галерии в скалите с дълбочини от по 100 метра. Посредством инструменти, подобни на кирки, длета и каменни чукове, били изсичени правоъгълни каменни блокове. Но как са били доставени до строителната площадка? Отговорът на този въпрос откриваме благодарение на едно откритие, направено сравнително скоро. През 2013 в морското пристанище Лади Ал-Джарф е открит древен папирус. След превод на документа, учените научават, че той е написан от надзирателя Мерер, който отговарял за 40 работника. Това е единственият съществуващ писмен разказ на свидетел на строежа на голямата пирамида в Гиза. Мерер пише, че хиляди работници са транспортирали 170 000 тона варовик по Нил в дървени кораби. След това блоковете са превозвани по канали до вътрешното пристанище. Мерер описва също строежа на каналите и гигантски диги, с които са отклонявали водата от Нил. Каменните блокове са тежали по 2 тона и половина. Гранитът е превозван от разстояние от около 850 км от Асун до Гиза. Варовикът е добиван по-близо. Но как египтяните са ги повдигали? През 2018 археолозите съобщават, че са открили древна рампова система в източната пустиня на Египет, в кариерата Хатнуп. Рампата е на 4500 години, с наклонена повърхност и две стълби отстрани, с множество дупки за стълбове. Археолозите смятат, че група работници влачи товара нагоре по хълма с помощта на въжета, които хвърлят върху дървени стълбове и така са улеснявали задачата си. Доказателство за това как са се придвижвали пясъчните блокове можем да видим в гробницата на Джехотихотеп, 12-та династия. По стените на гробницата са намерени изображения на 172 мъже, теглищи шиини, с неговите албастрови статуи, чиято тежест е около 60 тона. На илюстрация се наблюдава мъж, стоящ пред шейната, наливайки вода върху пясъка. Защо е правил това? Не е било известно със сигурност. Направени са експерименти, които показват, че определено количество влага в пясъка намалява наполовина необходимата теглителна сила. При правилно количество вода, мокрият пустинен пясък се превръща в два пъти по-плътен и твърд от сухия, което означава, че шейните се плъзгат много по-лесно. Сега нека кажем няколко думи за това. Кой е построил пирамидата? Най-новите исторически изследвания категорично отхвърлят факта, че пирамидата е издигната от роби. Съвременните открития неоспоримо потвърждават, че гробницата на фараона е построена от свободни египтяни. Потвърждение на това, международен екип от археолози е намерил две древни селища в района на Гиза, в които са живели строителите на пирамидата. Знае се, че строителите са работили на смени. Една смяна е продължавала 3 месеца. Най-голям брой служители по едно и също време се наблюдава само в период от 4-5 месеца в годината, когато са били нужни повече хора за преместване на каменните блокове. Според изследователите в проекта за Хеопсовата пирамида са участвали около 20 000 души, включително около 4 000 души, за които се предполага, че са работили постоянно по пирамидата. Възможно е тези, които са били взимани за по няколко месеца, да са извършвали определена по-масова и нискоквалифицирана работа на смени, а професионалистите да са били на постоянна служба, директно подчинени на фараона. Археозоологът Ричард Ридинг е анализирал кости, открити при разкопките. Установени са питомни животни, отглеждани за нуждите от протеин на тежко трудещите се работници. Той е изчислил от колко храна са се нуждали строителите. Според неговите изчисления, те са изяждали около 1800 кг дневно месо, т.е. приблизително 11 крави и 37 овце, а в работното селище са варили бира и са пекли хляб.
Както виждате, съвременната наука може да ни разкрие много за миналото и да осветли неразкрити досега загадки. Какво друго бихте искали да узнаете? Пирамиди или други мистерии от миналото, които бихте искали да представим? Не се колебайте и оставете вашето предложение в коментар. Вашата активност е много важна за нас. Четем внимателно всеки коментар. Така вие ни помагате да се развиваме и съответно да представим за вас много по-добро и интересно съдържание. До скоро!